Бившият милиционер Емил Кюлев, чийто баща е бил сред най-добрите криминалисти по убийствата, е пример за нелогичен възход, надценени възможности и тъжен край. Големият проблем и България винаги ще бъде в сивата икономика. Винаги ще се говори за някакви такива епитети, които бяха употребени тук, тъй като един човек с 100 или 200 лева при тези данъци, при тази цяла репресия, която държавната машина му казва, той няма как да живее, освен да мисли непрекъснато като Андрешко някакви комбинации от тук, от ляво, от ясно. Кюлев става банкер, консултант и собственик на вестници още в началото на 90-те. Когато през 2005 година живота му приключва, бившият милиционер се води втори по богатство у нас и е икономически съветник на президента Георги Първанов. Две години преди това в сърцето е оцелен друг мъж, белязал и белязан от прехода – Илия Павлов. Обиждам се от думите, които чух, че бизнесът или държавата е бандитска. Тя е бандитска по две причини. Първо, защото ние направихме такава и трябва сега да я поправиме. И втората причина е, че определено конкуренцията пък желая да е такава, защото по-лесно се продават активи. Ние бяхме приятели. Къде сбърка той? Всеки, който се стреми много бърза, явно бъркаме някъде и засягаме интереси, които завършват и по този начин, за голямо съжаление. Бизнесът в преходния етап винаги във всяка страна носи рискове. Илия Павлов е мъртъв, но шофьорите му са живи. Димитър Джамов преживя атентат, предполага се, че един друг човек си отиде вместо него по грешка. И днес Джамов кметува в Пазарджишко село. Младен Михалев Маджо също отдавна не е шофьор на никого. Той е сред малкото живи, здрави и свободни лидери на противоречивия преход. След като София преживя блокада заради явяването на Маджо в съда като свидетел по убийството на бай Миле, вътрешният министър Румен Петков остана в историята с вица, че МВР означава Маджо вика Румен. Като точка за Маджо се брои делото срещу маргините. Те бяха съдени като поръчители на подготовка на няколко атентата. На Иван Тодоров доктора, сочен за най-влиятелния български контрабандист на цигари в Европа, на дипломата и разузнавач Любен Гоцев, свързван с създаването на групировките, и на Никола Дамянов, по-неизвестна, но също влиятелна фигура от соца, работеща за ТИМ. Като някакъв евентуален мотив беше така измислено ваша връзка по-близка с Младен Михалев? Знал съм го този човек. Истина е това, че съм го познал на Годрич. Но това да има причина за такова нещо ми е изненада. Ако те имат някакви проблеми, то вероятно са между тях. Вие бил ли сте съветник на Младен Михалев? Защото е на журналистите. Никъде не е доказано, никъде няма такова нещо. Нещата са така трансформирани. Така са се избелили, да ги наречем. И както колегата каза, Ашко съм много добре се организирал. Маргините бяха оправдани. Доктора убит, докато братята са в ареста, а Никола Дамянов почина от естествена смърт. Но преди това интриги докараха Сики Вис до самоунищожение. А МВР отброяваше поредния паднал. С Фатик си отиде цяла епоха в износа на синтетични наркотици за арабския свят. Бомба взриви сърцето на Сики, отнесе Стоил Славов. Ними полицаи убиха бай Миле. От апартамент на депутат от НДСВ отстреляха Димата Руснака. Свещеници разстреляха най-приближение на Златко баретата. Георги Илиев падна, когато се чувстваше най-сигурен. Наследниците му са зад граница. Но покрай митовете и легендите за прехода се заговори за кукловодите от Монтерей. Изкръсника стана. Не случайно. Всеки такива фантазии, че тук се събираме и кроим заговори, са толкова далеч от истината. Вие как бихте обрисували вашия приятелски кръг? Познавам много хора. Нямам никакви задръжки да бъда известен степен на приятелство, с който иде. Просто аз съм известен с това, че на скамейката за кандидати, за приятели винаги има чакащи хора.
Ерата на публичните разстрели на лицата от прехода отмина и с влизането на България в Европейския съюз убийствата станаха различни. Дойде ред на отстрели с вкус на проекти, общински имоти, заменки, европари и неизпълнени ангажименти. Отвличанията се наложиха като доходоносен бизнес и белязаха своя пик през 2009. Не мърдай полици, белезници и не вкараха в микробуса. Отвличане и водка. За 48 часа ми обрязаха двата проступа. Те са терористи. Повечето отвлечени се върнаха при близките, като платиха откуп. Групата на наглите вече е в ръцете на съда. Но съда няма да отсъди дали писателя Георги Стоев е лъгал в книгите си, защото вече е мъртъв. В съда няма да се яви и ключовата свидетелка срещу Ивелин Банев Брендо, защото е разстреляна ден преди насроченото съдебно заседание. Живите и свободни момчета на десетилетието не са много. Маргините, Маджо, Брендо, Галевите. Всички те са свързвани с пране на пари, наркотици, връзки с политици и убийства. Все още се чува гласа на Златомир Иванов Баретата, срещу когото се води емблематично дело за наркогрупировка. Старото поколение май си отива вече. Мисля, старото поколение според мен беше изгодно на сегашните политици, защото тогава политиците бяха бедни. И тогава трябваше старото поколение да могат да натрупат някакъв капитал покрай тях, нали, все пак сила, хора, които разполагат с пари. Виждаш ли, че са политици, са богати. Има си олигарси, които са законен бизнес, които никой не ги пита откъде са им парите, но просто са си бизнесмени. И за две си пиши бизнесмена или бизнес дамата. Как ставаш фактор? Създаваш партия, лъжиш хората, отиваш в парламента, ставаш богат, ставаш вътрешен министър, ставаш министър-председател, ставаш президент. Или главен секретар, който ти размахва пръст, като ти си знаеш как си станал главен секретар. А забравяш къде си тръгнал. Братя Галеви опитаха и частично успяха да наложат нова формула, да излязат от ролята на момчета в сянка и да реализират материалната си власт в политиката. Опитаха да заличат миналото си на бивши барети, известни като бандата на офицерите, свързвани с рекет и насилие, като за сега са оправдани по всички обвинения за тормоз. И после вече нещата отминаха, оправдаха ни, всичко чисто. Значи за това, че правиш някакво сдружение да върви един град напред и се опитваш да доставяш на хората някакви неща, които не могат да ползват към момента. Ако това значи се владее града, да, опитваме се да го владееме по този начин града. Едва ли не, иска ние заместваме институциите. Строим комплекс, туристически комплекс. Туристически комплекс, това е хотелче, това е офис. Оттатък има тенис корт, това е басейн, има барче там. С какви пари? С законни. И докато групировките се разпадаха, парите не изчезваха, само сменяха своите временни притежатели, смъртта показа, че не подбира. Убийството на сестрите Белнейски до днес остава една от мистериите на десетилетието. Въпреки че има обвиняем, съучастникът му е неизвестен, а мотива за сега не е ясен. За 10 години престъпността се промени и някои граници вече са размити. Появиха се магазини за наркотици, в които се продават легално заместители на синтетичната дрога. Трафикът на хора се промени. Преди 8 години разказвахме за продадени бебета предимно от ромски произход. Днес вече българки зареждат с евтин генетичен материал гръцки клиники за инвитро и продават по 45 свои полудеца годишно. И децата се промениха. Те показаха дефектите на прехода най-ясно. Докато родителите им убиваха за пари, те се събличаха пред учителски кабинети на бас. Докато възрастните се нараняваха с киселина, те се заливаха с изпражнения. Докато родителите се биеха помежду си от завист, някои деца стигнаха до край. Убиха, разчлениха, заробиха приятелите си. Следващото десетилетие принадлежи на тези деца. Останали сираци след взрив за родителя, неоцелени до бащите си, забогатели по наследство от наркотици, изучени с изпрани пари, отгледани от гувернантки, обичани по телефона, изоставени заради силикон, изгубени в търсенето на майките им. Психолозите казват, че пораженията за поколението на 90-те са като след война и не могат да бъдат забравени преди да бъдат изстрадани.